Днес сме в България, за да ви покажем сензацията на века. Тук се намира осмото чудо на света, което се нарича магистрала Хемус. Българите са толкова внимателни строители, с афинитет към изпипването на всеки детайл, че строежът продължава вече 46 години. За сравнение, Хеопсовата пирамида е построена за 20 години. Всяка година, отделена за магистралата обаче, си заслужава. Магистралата има само 2 активни ленти, но те са произведения на изкуството. Повечето магистрали по света са с обща дебелина на слоевете около 2 метра. По проект и тук е така, но майсторите на тази финна ювелирна изработка са успели да редуцират дебелината почти наполовина, предпазвайки планетата от допълнителна тежест. Уникално е. Просто се носиш отгоре и усещаш вълните. Никога не може да ти стане скучно. Разнообразието в текстурите прави всяко пътуване изключително емоционално. На Хемус е помислено за всичко. Асфалтовото покритие е положено така, че ако случайно заспите зад волана, рязкото втрисане на автомобила ви връща в кондиция. Сякаш е изградена не от строители, а от психолози. Невероятно! Идвам от Канада, за да видя Хемус. И е по-хубаво от най-смелите ми очаквания. Такова нещо се вижда веднъж в живота. Потоците от туристи тук не спират. Най-голям е напливът за тунелите Ечемишка и Топлидол. Чакахме 7 часа, за да влезем в тунела. Това място наистина има някаква силна енергия. Някаква магия. Не знам как да го опиша. Абе, трябва да се преживее.